Здравейте! Апа! Съжалявам за това. Добре. И една секунда. Здравейте! Аз съм YoGamer Pro и днес отивам на Minecraft Pocket Edition. Как беше? За... Бе, за YouTube. Една секунда. О, добре. Добре. Така, Great Root. Днес ще играя на Minecraft Pocket Edition. Значи пред вас създадох сървъра. Чупим дърво. Да не съм взел сървъра на още някой, който ще играе с мен. Я да видим. Ехо. Няма никой. Да вземем това цвете. Ако ми трябва да се засаждам. За да не се застоявам на едно място, да тършвам из планетата на Майнкрафт. Но не съм сигурна. Ама, г. Оп. Така. Или пък може да живея тук. Тук ми харесва. Ето тук е заобиколено от вода. И тук е едно малко островче. Готино е. Пишете. Не, нищо не пишете. Няма да се стоявам тук. Тук имам още. О, колко е готино. Ето много ме кефят. И сега. Ето ги. Леко са се задържали. Ето това блокче. Сега, примерно, това блокче. Би трябвало всичките да паднат. Ето, паднах. Но на мен не ми трябва града. Затова няма да го чупа. Скрънза. Дадем само една пържола. Коки. Добре. Ще ми пуснеш ли да получи? Ето това. Но е пъргава. А моя герой е съсипан. Уморен. Стига му се. И аз не знам защо си пеем тая Merry Christmas. Не знам и всичкото име, че схождано. Значи не го знам и не го помня. Не знам защо се пея, пък е лято. Вече пея си през лято. Какво мислите за това? Дали съм про? Аз си казвам гордо, че съм про. Хубаво си. Хайде да вземем кола.
Никакво XP. Скрънзи. Той е много скрънзав свят. Имах още 2 свята, къде всичко ми пълниха XP. Па сега тук скрънзи. Една пържола. Няма XP. Ама я, гледай си работата. Тук гледай колко скрънзи. Ампа дървото ми е в изобилие. Аз ако почна да сека, няма да имам спирачки. Освен да спа и да ям и да пия вода. Не искам да спринтвам! Ще ми паднат кълките. Така да е кръченцата. Аз няма да си ги наричам кълки, ама те вижте бутчета. Сега, на миналия сървър ковах. Ми беше паднала една ябълка. Пара ми е тук кълката и си викам. Не си викам това, но просто погледнете как ще разпадне в тази. Представете ли си тук да има диаманти? Живот! Да, сега ми дай XP около лавата. Ей, XP. Оли колко е гадна. Тук ме е страх да седа. Представете ли се да падна и така ще изкреща, че ще ме чуят в Канада. Това съм в България. Ето ме отново. Тата ме викна. Мразя да плувам. Деца един скриншот. Ай! Колко бука е. Така потоплените. Готово. Ето сега. Нали съм пуснала? Да, пуснала съм. Опа! Това не трябва да се вижда. Сега мога да го цъкна. Ма вижте колко гадни пещери има. 2. 3. Как го направи? 4. Така по-бързо. А сега, на къде да ходя, като тук е пълно с вода, аз как ме раз да плувам, най-много да се отдава вътре. Къде е водата? Марима! Айде де! О, да, първо ниво. Само една овца. Моля ти се, само една овчица. Само една овчица ми трябва. Една
Много те моля. Само една овчица ми дай. Моля ти се. Толкова ли много искам. Искам само една овца. Една единствена, ако те повече в цялата игра не ми даде овце. Само една единствена овчица. Няма овца. Има смърт. Няма овца. Има смърт. Дай стига да. Няма овца. Има смърт. Няма овца. Има смърт. Видя кравите. Просто искам една единствена. Ще те трепа паецата. За те. Една секунда. Бързо. Целчемна мисия. Да трепа паяци. А скелета го обитава паяка там. Аха! Гледай. Бързо. Бет. О да, о да, о да, о да, о да. Ще си стане сутрин. А сега, защото чак когато стана нощ ги открих. Мари. Мари. Ела де. Ела де, ти къв си ся, бе? Ало, че ме караш да скачам ли? Сега вече... Как ми изнерви този скелет? Сега всичко сигурно ми е отишло. Ох! Ти ли, бе? Ти ли ще ми се правиш много голямо, бе? Май ще се от тук. Не се връщай. Не съм взела всичко, но нищо не мога да направя по въпрос. Това е просто. То скелет. Сега трябва да съм много деликатна. Тъпанар! Тъпанар! Уху! Ей, тия зомбите колко много XP пускат. Изгубила съм паролите. Да. Сега тъпите овце. О, тук ще живея. Ще живея тук. Просто погледнете. Има и тикви там. Гледай колко са много мръсните гадни овце. Ох, лаги. Колко се попада. Много обичам да живея в едния такива нещо като пустиня. Така
не е истинска така... О, трябва да спирам клипа. Окей, за другия клип, не знам кога ще бъде. Но това беше от мен. Ай, чао!